Здравейте на всички, аз съм Roadstar и тук с мен е Хексамера, който също снима клип на поредицата ни. Всъщност той прави поредицата, пък аз снимам клип сега, за да покажа докъде сме стигнали на моя YouTube чанал и на моите сабскрайбъри и фенове. Така за всички драги фенове, сабскрайбъри и прота на League of Legends и Minecraft от мен, искам да я покажа докъде сме стигнали. По мой дизайн къщата да я развием. Тук ни е залата за съвещание по принцип. От тук почваме всички си видеоклипи. Не всички, имам почти всички. Имаме един enchanted table и това е нещо като тераса горе-долу. It's simple. Тук имаме пърнце, защото до сега ходихме на майнинг с Кирил и той Кирил ни го беше снимал, защото е много отекчително да гледате как аз и Кирил събираме неща от мината, което Кирил това го е снимал едно 10 пъти поне. Във всеки епизод копа Кирил и нямаше смисъл отново да повтаря действията. И затова той реши да не снима по време на копане. Няма смисъл, най-долу да отекчи до смърт. Както знаят всички, да копаш малко отекчително. Да. Особено да го гледаш някой как копа. Сега, да, вече мисля, че събрахме до материалите, които са ни нужни. Уау, това съм забравил да сложа. И тук ни е лабораторията, като Декстър лаборатория. Но яко се е получило, пак по мой дизайн. Мега яко се стана. Отвътре е YouTube, тук ни е компресор. Уау, трябва да е в специален ордер. Тук ни е фабрикатора. Мисля, че насъбрах всички материали, които са ни нужни. Тук ни е компресора. Последното нещо, което ни е нужно е Launching Pads, брат. И този епизод ще летим до Луната. Това ни е последния сешън, който ще снимаме. И отиваме на Луната, пичове, и спираме с поредицата. Може би не се знае. Но това не беше в началната мисия. Ако още отидете в първия епизод, може би втория, ще разберете, че това не беше и главната мисия. И ние постигнахме почти. Това ни е главната мисия да отидем до Луната. И сега това вече... И пак не мога математика. Карай! Ще трябва да някои други материали да посъберам. Явно пак. Но аз май почти ги имам. Всъщност аз май ги имам материалите и сега само трябва да поизчакаме. Добре. Както гледаш сега, това е къщата. Нали, it's simple, but it's cool. Значи трябва ми още 8. Така изгледа къщата, като някаква лудна база е малко, ама не кеф мене. Разширено е, за да може да имаме повече място. Зомби, мини зомби, няма меч. Киро, я ми дай рубин меча. Не мога сега. Ето, фърам ти го. Долу на земята е там. Подай насам. Сега ще си взема за ядене, че ще умра от това. Всъщност ето долу имаш още какво? Много яко ми фриза, не знам защо така. Никога преди ми е правил така. И ми фриза сега. Чакайте, ще гледате малко как ми фриза, но... За добра кауза. Да. Както видяхте, да ви си направихме кори. Почвам това кори да мога да си е свършил работата, я да видим. Какво означава кори за прости хора, които играят и за... Да, има някой глупости, които мога да използвам. Кума биле, мамичка да ти тъпо малко зомби, Кори означава машина, която ще копае и колко беше 10 на 10 и копае. Я знам толкова. Копае ти болчета на размер. Това Това е NASA Workbench, ако се чуете какво е това става. Тук се създава ракетата. Това е корито, това е терасата, това... спря да вали екстра. И тук отдаде изглежда готино, както виждате. Мисля да си направя къстъм thumbnail на този фон. Секси. И още копър. Да проверим къде сме стигнали с корито ни. Това ни е диамант, често с най-много места в цялата игра. Много стони.
изкопал. О, фак. О, аз се сетих какво ще направя в този епизод. Копър. Още... Да, това ще е достатъчно даже. Трябва ми... Даже... Както и да е. Кирка и лопата. Кирка имаш? Кирка. Отделна, друга. За мен е специално. Нямам. Крафтни си има сумата му и рубис и... Диаманти даже има. Те няма ли ни трябва други се? Не. Те само за това се използват руби за материални нещо такива. Руби се не се ли използваш за нещо друго ли? Не са. Ето са. Аз ще направя лопата и такова. И кирка. И много яко ми влизат. Пичове. Не знам защо е така, но... И още... Добре. Значи още един, хайде! Хайде! Бум! Full Ruby gear. Антенна. It's not full. It was joke. Какво ще направя аз? Ще направя площадка за изстрелване на ракетата. Аз вече я направих. Не, аз ще го направя. Мисля, лаунчинг пад за... Аз ще направя нещо повече. Като изчезна имаше... ето до стил. Да го направим на компреснат стил. Ще трябва още тук го пустим. Алуминиум, о мага, колко още... Само 2 алуминиум не ми достига. 2 алуминиум. Хайде малко да преорганизирам тези често, защото са много разбъркани. Юрениум, Тази поредица беше кратка, но за главен обжект да ни играем текста ми, да сме готим главата за главен обжект. А ние всъщност как ще отидем до... Не сме готови, не знаеш? Да, не сме готови, но ти говоря, че сигурно този сешън ще сме. Имаме ли Oxygen и Oxygen Generator? Oxygen компресор и тези глупости? Ще направим. Не, ние ще отидем там без маски и ще умрем. Бати лойта. Не, аз един път бях отишъл и такова. Какво ще кажа? Да, може да издържим няколко минути постоянно. Тоест, той си взимам по половин сърце на минута. Да, от едно часа давиш почти. Не. Знаеш колко бавно умираш. Алуминиум, айде къде има алуминиум? Там ще умрем. Алуминиум, още един. Хайде бе, само още един алуминиум ми нужен и си свършвам върху. Аз ще стоя, ако направим маски, оксиджен маски само за кислород, няма да стане. Не, все пак не трябва оксиджен. Трябва да дишаме. Ми даре, няма ли да само да направим маски? Трябва да има оксиджен танкс на гърбовете ни. Бе, един алуминиум. Да, я сега правим оксиджен маска и оксиджен танк. Че не ги направят, вече си варя с моята оксиджен. Точно не трябва, значи оксиджен маск, оксиджен пайпер, раничката може би, не пайп само ще е нужен, колкото да си, нали. Не, направи оксиджен такова. Едва ли този сешън ще сме готови, но както и да е. Ще сме. Не, зомби, не ми трябва зомби. Ще си вземем маски, ако трябва съм без маска. Направи един танк. Чакай бе човек, аз не мога да намеря, аз не мога да направя още ракетата ти. Ние нямаме и fuel loader, нали знаеш? Не, ще се направя. Дай тук алуминиум, yes! Да, завършвам топата ни база. Уоу, Руби кирката, Руби лопата много бързо хаби. Тя има high efficiency, няма... Operability. Много наряза това всеки път, дето удрям зомби и има шанс да спални зомби и къде си по-наблизко към него и... това съм го лутнал. Да, лутнал съм го. Затова искам да ходя на майнинг, предпочитам да отида оф камера, за да не може да обтипчавам с точно това. Някакъв крипър гръмна, ма седеше. И само да знаете, миналия майнинг, докато миналия път Киро беше на майнинг, дори не си говорихме, т.е. беше ни тъпо и нямаше да правим, нямаше никакви глупости, не сме приказали и ни беше забавно. По-добре да не бяхте гледали, както сега да е.
Това си най-добре. Да. Така. Тук ще... Хайде бе, бате! Значи, това си готово. О! Добре, хора, аз... мисля да кътвам с секунда. Не знам, мисля да кътна, за да отида, защото още няма материали. Добре, аз ще спирам клипа, въпреки че не съм си добил да площадката, но само да знаете, че сигурно е Brawl готово. Star е да бе. Нямам бе. Киро кажи чао и да свършвам с... Чао. И го кръща към видение. Айде, чао, чао.